Здравейте! Днес реших да направя моята класация с любими книги за 2024 година. Тук ще включа книги, които не са само от тази година, защото съм чела някои книги, които не са излезли сега, но със сигурност са ми станали любими през 2024. Исках да се побера в 10 книги, да си изброя 10-те любими книги, но не можах. Затова ще направя моят списък от 12 книги. На 12-та позиция попада Заветът на Хотърн от Дженифър Лин Барнс. Това е всъщност част от трилогията за Игри на наследство. Ще ви дам общо взето за какво се разказва в първата книга, защото няма да разберете иначе да ви казвам сюжета на втората. Главната ни героиня се казва Ейвъри и е всъщност доста бедна, докато един ден в директорския кабинет на училището не я викат и не й казват, че тя всъщност е наследила страшно много пари след смъртта на един от милиардерите в света. Но интересното в случая е, че тя не познава този човек и се чуди защо е наследила общо взето цялото му наследство, като той не остава почти нищо на своето семейство и тук идва загадката защо тя получава всичките тези пари. Но за да получи Ейвъри тези пари има едно единствено условие. Тя трябва да живее една година в имението Хотърн, където са всичките роднини на този човек и тогава ще получи парите. Като може да си представите, има доста ядосани роднини, защото не я познават и съответно тя взима всички пари, така че е доста интересно, но нещо, което най-много ме грабна в книгата е, че всъщност то е малко на принципа игра, защото има страшно много загадки и просто те държи в напрежение през цялото време и ти просто си четеш и искаш да стигнеш до края. Още един плюс е, че главите са по 2-3 страници и ти просто искаш да продължаваш до края. Затова и много препоръчвам цялата поредица, особено ако изпаднете в книжна дупка, те са перфектни за това, тъй като много лесно ще ви изкарат от нея. Втората книга поставям на 12-то място. Легенди и лате от Травис Болдри. Как да не обичам тази книга! Толкова уютно фентази. Аз до сега не бях чела този жанр. По принцип съм почитател на фентазито, но никога не бях чела уютно фентази. Какво е уютно фентази? Ами такова, в което нямаме високи залози и обикновено героите ни не умират, няма такива опасности, а по-скоро да се насладиш на атмосферата, а атмосферата в Легенди и лате доста ми хареса. Аз като почитател на кафето нямаше как да не се наслаждавам. Главната ни героиня е един орк, Вив, и всъщност тя решава да си отвори кафене. До сега се е борила, била е страшен войн всичките си години, но решава, че иска да прекрати тази кариера и просто да живее спокойно и да си отвори едно кафене. Интересното е, че тя иска да отвори кафене в град, в който никой не знае какво е кафе, никой не е опитвал кафе и съответно тя трябва да го промотира по някакъв начин, за да се продава и хората да научат за него и да го харесат. Ако искате просто да усетите някаква приятна атмосфера в студеното време, тази е перфектната за това. Наистина няма да се разочаровате, но не очаквайте някакви страшно големи сюжетни линии. Тук е просто повече наистина като атмосферата и отношенията между героите. На 10-то място слагам Беладона от Аделин Грейс. Честно казвам, не знам защо на 10-то място. Всичките ми книги тук са с 5 звезди, но просто много беше трудно да направя този списък. Беладона е една истинска изненада за мен, тъй като имаше доста смесени мнения за нея, особено в чужбина, и затова аз малко така се чудех дали изобщо да си я взимам, но изданието на Села, просто погледнете го. Това са едни от най-любимите ми цветни поредици с цветя. Главната ни героиня се казва Сигна Фаръл и чака момента, в който ще навърши пълнолетие, за да наследи парите от покойните си родители, тъй като тя постоянно се сменя нейния настойник, има много роднини, но по стечение на обстоятелствата те умират. Всички те умират и постоянно я сменят
и след като умира последният ти настойник, тя е пратена в едно имение, сега вече забравих как се казва, и се случват така много интересни събития. Важното тук е да отбележи, че в това фентази тя вижда много смърт, вижда много духове и просто изглежда, че и тя трябва да е мъртва, но не умира. Каквото и да се случи, не може да умре. Това не мисля, че е спойлер изобщо. Интересното също е, че имаме персонаж смъртта и на мен лично много ми допадна. Имаме и любов в книгата, не прекомерено. Така че предполагам, че това ще се развие повече в следващата книга, но изключително съм изненадана от тази. Божествени съперници от Ребека Рос. Тази книга много ме впечатли, много ме докосна, просто много ми хареса и не знам защо ще не съм прочела продължението. Те са 2 книги, дилогия е, но изключително много ми допадна първата част. Главните ни герои са Айрис и Роман, може да ги видите и тук. И всъщност те са съперници в случая. Имаме си малко този троп врагове към любовници, което как да не го обичаш. И нещо, което най-много ми хареса е, че всъщност те си обменят писма с една магическа пишеща машина, но Айрис в началото мисли, че пише на своя брат, който е заминал да се бие, понеже има война в този свят. И тя си мисли, че пише на брат си, но всъщност пише на Роман. И е много интересно и вълнуващо и романтично. Води се романтази, но бих казала, че повече се навляга на романтиката, отколкото на фентазито. Знам, че мисля, че във втората част повече се набляга на самия фентази свят. Мисля, че ще ви докосне, ще ги заобичате. Те са просто душички. Разбира се, имаме едно страхотно издание от Orange. Борих се да получа тези цветни порезки. Така че, да, много ми хареса. Надявам се и вие да прочетете тази книга. Накъде ще върви моята класация, ако нямам един железен пламък от Ребека Ярос? Това е продължението на Четвърто крило. Не мисля, че даже трябва да ви обяснявам за какво е Четвърто крило, тъй като това беше, може би, най-говорената книга през 2023 година. Но аз съм от хората, които много харесаха Железен пламък и даже повече ми хареса от първата книга, тъй като вече героите ни са развити и съответно можех да видя повече дълбочина от тях. Но със сигурност тази книга идва с много смесени мнения. Доста хора мислят да не продължат поредицата заради втората книга, но на мен лично много ми хареса и начинът, по който завърши, и сега просто нямам търпение да видя какво ще се случи в третата част, която излиза на 25 януари. Толкова е скоро. Но ако случайно някой не знае за какво е Четвърто крило, първата книга от тази поредица, ами представете си фентази с дракони, всичко се развива в един боен колеж, Базгаят, и главната ни героиня попада в него, като не е искала да попадне. Тя през цялото време се е борила за друга позиция, тъй като там хората в този колеж са разделени на различни категории. Тя е искала да стане писар, но я пращат при ездачите, и то не кой да е, ами майка й, и която си е и командир. И оттам започва цялата въртка и просто любимата ми част наистина са драконите. Дори като персонажи много повече ми харесват от някои герои, други. Защото да, драконите говорят, има специална връзка между ездач и дракон и много хубаво. Аз съм от лудите хора, които имат и специалното издание с твърди корици и цветни порезки и за двете книги, и сигурно ще продължа да събирам и в двата варианта поредицата, защото толкова много я обичам. Yellowface от Арев Кланг. Това наистина е книга, която те кара да се замислиш за много неща. Аз не очаквах да ми хареса толкова много, но и направо си изявах с кориците. Става въпрос за Джун, която е писателка, но до сега нито един от романите й не става бестселър. Като цяло продажбите на романите й са много зле. И има една позната, не мога да ги нарека приятелки, Атина, която е
страшно известна, има публикувани много книги и всичките са бестселери. Но какво се случва един ден? Етина умира и това не е спойлер, това още е в първа глава, мисля. Джун открива в апартамента на Етина един ръкопис, който е на непубликувана книга и решава да го открадне, решава да го публикува и той се превръща в бестселър и оттам идват както и парите, успеха, така и падението на нашата героиня. Не можеш да я подкрепяш, защото тя е крадва, обаче едновременно ти е интересно да разбереш какво се случи, каква ще е съдбата й. Изключително бързо се развива действието и честно казвам не бях чела подобен роман. Карате да се замислиш за изключително много неща. Много ми хареса и препоръчвам с две ръце. Обрат сюжета е следващата книга, която попада в списъка ми. Тя е от Ралица Генчева, по-известна в социалните мрежи като Чарли Уайлд. Много ми хареса тази книга. Наистина тук вече не очаквах толкова много да ме грабне. Отново виждам, че има смесени мнения за нея, тъй като се води трилър, но много хора не го приемат като трилър. Но аз просто се свързах с историята и героите страшно много. Тук отново имаме един ръкопис. Главната ни героиня живее в София и е писателка и тя започва да пише своя нов ръкопис, който е зловещ, но незнайно защо нещата, които се случват в този ръкопис, започват да се случват и на героинята ни в истинския живот, което изключително много я плаши и тя иска да разбере кой е чел този ръкопис, откъде идва, кой е извършителя. И общо взето сме в едно търсене на това кой е извършителя, но това за мен дори не беше най-важното. Ами през какво преминават всички персонажи. Прочетох тази книга за по-малко 24 часа, защото не можех да спра. Нещо, което най-много ме свърза с книгата е това, че главната ни героиня всъщност е свързана с морето, с Варна, но живее в София. Имаше страшно много цитати за това как нищо не може да замени морето или липсата му. И това просто страшно много ме разчувства и като цяло с доста от цитатите се свързах и може би това е нещо, което ме накара тази книга да я сложа в любимите ми за годината. Не знам дали ще е за всеки, но наистина това си беше книга тотално за мен и със сигурност ще очаквам и други романи от авторката. Магнолия Паркс от Джеса Хейстингс попада в моите любими книги за 2024. Обожавам я. Просто не знам защо толкова много ми харесва тази книга, честно казано, пълна с токсични герои. Четох я 2 пъти, един път през януари и после реших да си взема и българското издание, тъй като Сиела и я издадоха. Ето вижте колко красиво е това издание, с цветя. Вижте, моята приятелка Марина ми направи един много як книгоразделител. Но сега ще съм с тези корици, тъй като аз много се борех да събера всички книги с тези корици, тъй като много трудно се намират. Представете си сериалът Клюкарката, ако сте го гледали, само че за лондонският елит. И всъщност тук всичките ни герои са изключително токсични, или нека да кажем, хайде, главните ни персонажи са доста токсични, а именно Магнолия Паркс и BJ Балантайн. Те са най-добри приятели от малки и винаги е имало химия между тях. Започват да имат и връзка, били са заедно няколко години, но се разделят поради определена причина. И съответно ние ги срещаме в един етап, в който те не знаят дали да са приятели или да са заедно. Имаме и други персонажи, те са си една група от приятели. И беше страшно увлекателна книгата. Зарибяваща е да прочетеш, искаш да видиш какво ще се случи, защо се случи всичко, което се е случило пред няколко години. И накрая, като го разбереш, искаш да знаеш защо, какво е продължението. И брутална е книгата, наистина. Не е за всеки, определено не е за всеки, но на мен нещо, което най-много ме грабна е начинът, по който пише Джеса Хейстингс. Брутално писане. Една позиция по-нагоре стои Дейзи Хейтс. Това е всъщност продължението на Магнолия Паркс, но всъщност книгите за Магнолия Паркс и Дейзи Хейтс, те се преплитат. Във втората книга фокусът е върху други персонажи. Аз обикновено не исках да слагам 2 книги от една и съща поредица в любимите ми книги, но тук нямаше как да не постъпя така, тъй като всъщност втората книга ми хареса доста повече. Тук главният фокус е върху персонажите Дейзи Хейтс и Кристиан,
както и брата на Дейзи Джулиан. Имаме малко и мафия в този роман и бих казал, че това е по-добрата книга от двете, ако избирате между Магнолия Паркс и Дейзи Хейтс. Така че ако не ви е харесал Магнолия Паркс, препоръчвам да пробвате Дейзи Хейтс, защото най-вероятно ще ви хареса повече. Поне при мен беше по-интересно, по-динамично, по-различни неща се случваха и не бих казал, че героите са толкова токсични, колкото опасни. И всъщност, ако искате да видите какво се случва с героите от Магнолия Паркс от първата книга, няма как да го разберете във втората книга, тъй като тук действието се развива по същото време, когато и действието в първата книга в Магнолия Паркс. Така че ще трябва да чакате да видите продължението на Магнолия и Биджей в третата книга, която се казва Магнолия Паркс The Long Way Home. Аз в момента я чета и доста ми харесва. Нямам търпение да разбера развръзката. Място за щастие попада в моя топ 3. На трето място, много се чуя дали да е по-нагоре, но просто други книги ме изместиха. Какво да ви кажа, Емили Хенри е наистина сред любимите ми автори. Не само на романтика, но и като цяло. Изключително много се свързвам с персонажите и с историите, които пише, защото те не са просто будкави романтики, а са доста по-дълбоки. Тук главните ни персонажи са Хариет и Уин. Те са двойка от супер много години, но и решават в един момент, че е време да се разделят, тъй като много неща са започнали да се променят между тях и някакси любовта между тях се е изгубила. Те са разделени вече от някъде половин година, но имат си годишна почивка с приятелите, която ходят на една вила през лятото, но те все още не са казали на своите приятели, че са разделени. И вземат решението, че е най-добре да не им развалят настроението и просто да се престорят, че все още са двойка. И може да си представите историята какво е. Малко е фейк дейтинг, но едновременно не е точно фейк дейтинг, защото те са си били двойка и просто може да видите как бавно искрата между тях може би се възвръща. Но тази книга не е само за любовта, тя е за приятелството и наистина мисля, че може да ви докосне. Препоръчвам я, много я препоръчвам. Наистина обожавам тази книга и съм сигурна, че ще я препоръчате някой ден отново. Номер 2 идва с Нашето вечно утре от Габриел Зевин. Обожавам тази книга, наистина толкова много ме докосна. Книгата се говори за Сейди и Сам. Те се запознават в една болница като деца и тяхната най-голяма страст е обща и това са именно видеоигрите. И всъщност те в болницата играят на много игри и стават страшни приятели, първи приятели, много са близки, но се случва нещо и губят контакт така много дълги години, докато един ден не се засича съвсем случайно, като са студенти и решават да се направят компания за видеоигри и просто е толкова интересно. Имаме тук няколко игри, които те създават и страшна е динамиката. Имаме и друг персонаж, нали, те са си основните главни персонажи, но имаме и друг персонаж, Макс, който наистина си ми е останал в сърцето, много близичък. И наистина е много докосваща книга, защото не е само за видеоигрите, то е за самите им отношения. Не бих нарекла това любовен роман в никакъв случай. По-скоро е книга за приятелството, отношенията, разбирането. Имаме този троп на лоша комуникация и всъщност как се справяме с нея. Можем да видим всъщност двете гледни точки, тъй като книгата се разказва и от гледната точка на Сам, и от гледната точка на Сейди, но наистина тази книга мисля, че е перфектна за хора, които не четат особено. Прекрасна е, наистина много искам, който не е чел да я прочете, защото ми е страшно любима. На първо място поставям Скандалният живот на Евелин Хюго от Тейлор Дженкинс Рийд. Това е книгата, която наистина ме разби емоционално и изпаднах в една книжна дупка и си мислих само за нея. Продължавам да си мисля за нея дори месеци по-късно. Наистина, защо я отлагах толкова години, не мога да ви кажа. Може би съм я прочела сега в точния момент. Страшно много ме грабна. Това си ми е най-любимата книга за годината. Разказва се за Евелин Хюго и нейния скандален живот.
Не, известна със своите 7 брака. Тя е известна актриса по времето на стария Холивуд. Учи се те и я проследяваме до днешно време. И всъщност тя решава да направи книга за живота си. И ние срещаме точно в ролята на интервюирана от нашата интервюираща Моник, като всъщност Евелин не иска никой друг да я интервюира, освен тази жена, като това се разбира в последствие защо е избрано. И наистина е книга, която мисля, че може да докосне много сърца. Книгата е разделена на 7 части за 7-те и съпруга, но мога да ви кажа, че изобщо съпрузите не са на фокус. Е нещо съвсем друго и просто това е една книга за любов, за раздяла, за място на жената в едно общество и как тя е третирана от всички и от мъже най-основно. Също така има и LGBTQ репрезентация, която изключително много ми хареса, че е включена. Мисля, че тук си беше абсолютно на мястото и просто наистина е сърцераздирателна книга. Има един момент, в който наистина се шокираш от събитията, които се случват, но наистина книгата не е просто за самата история от към сюжет, ами е по-скоро наистина за нейния живот и нещата, които тя е преживяла, как още се държи. Тя наистина е един много силен персонаж и просто наистина трябва да я прочетете задължително. Не я отлагайте като мен. Тя е вече на няколко години и със сигурност доста хора са я чели, но аз се срещнах с нея едва през 2024 и наистина сърцето ми остана в тази книга. Това са моите 12 любими книги за годината. Споделете ми в коментарите кои са вашите. Дори да е само една любима книга, споделете ми я. Може да ми е интересно, ако не я знам, да си я запиша и да я прочета. До скоро!